Великобритания иска нейните бъдещи отношения с Европейския съюз да бъдат основани на споразумение за свободна търговия, което да бъде по-добро и по-всеобхватно от всяко друго, което блокът има с трета страна партньор. Това каза на конференция в Берлин министърът за Брекзит на Обединеното кралство Дейвид Дейвис. Ще бъдем трета страна партньор като никоя друга, много по-близък от Канада, много по-голям от Норвегия и уникално интегриран във всичко, от енергийните мрежи до услугите. Споразумението за свободна търговия между Канада и Европейския съюз ще премахне тарифите за всички индустриални стоки и повечето тарифи за непромишлените стоки. Но ние можем да отидем още по-напред, защото вече имаме установени вериги за доставки. Отхвърляйки като почти невероятна възможността преговорите с Брюксел да завършат без сделка, Дейвис акцентира, че страната му ще се нуждае от двугодишен преходен период, когато напусне Съюза и преди да влязат в сила новите споразумения, уреждащи отношенията и с него. Министърът не коментира информацията каква сума Великобритания ще върне на Европейския съюз, защото това е въпрос, подлежащ на допълнителни дискусии. Преди дни бе съобщено, че Лондон трябва да върне на Брюксел най-малко 60 милиарда евро. Надявам се, че до Коледа Европейската комисия ще успее да доведе преговорите за Брекзит до следващата фаза за бъдещите отношения между Обединеното кралство и Съюза, подчерта Дейвид Дейвис. Откакто лидерите на Европейския съюз дадоха зелена светлина за подготовка за следващият етап от преговорите, 27-те останали държави членки са склонни да приемат споразумението за свободна търговия с Канада като модел, по който може да се договори евентуална бъдеща сделка с Великобритания, разкриват европейски дипломати пред Reuters.